Добър ден! Честит празник на всички Николай, Никола, Нина Николина. Специален поздрав от мене, от целия преди обед. Аз продължавам с прекрасните Ники и Деси. Деси, честит празник, Ники, да ти е живо и здраво името. На трапезата днес трябва да има риба и специално шаран. Това е към уважение, прави се курбан към свети Никола. И ние имаме прекрасен шаран, който е килограм, килограм и 200. И към моят да-шеф днеска Ники, разбрах, че вие получавате всяка година подарък точно от така, ваш приятел. Точно така. Това е организатора на конкурса Звездици за Лора, за едно от децата, които, за съжаление, трагично загинаха в река Лим. Илян Николов, нейния баща, който всяка година в знак на уважение, знак на нашето приятелство, ни изпраща прекрасен шаран, който е по специална рецепта. Нашата е по-класическа, тази, която днес бихме желали да ви представим. Но ти така си организирал нещата. Аз имам школа с 100 деца за музика, за песни, за танци, а тук се чувствам на първия ред, като все едно мен ме изпитват. Нали? Да. Деси, ти ли ще правиш рана или Ники? Аз само ще помагам. Аз също ще му асистирам. Той е мастър шеф и у дома. И значи имаш две асистентки. Да. И то какви? Много благодаря за... Какво правиш? Ами първо, всъщност... Кои продукти ти използваш за твоя шаран? Продуктите за шарана, както виждаме, този прекрасен шаран, който се надявам да придобие наистина мастършев вид. Ще има нужда от лук, от гъбки, стафиди, доматки на купченца, орехчета, разбира се, лимон, магданоз, ориз, зехтин и лук, както вече казахме, който се запържва, прави се планка, зашива се, затова вече ни помагаш ти, защото иначе аз с моята ботстропоск не знам какво ще направя. Аз ще ви помагам, ще асистирам с шива. Всичките продукти може да видите на екрана, те са изписани и може да си ги още до вечера да си направите този прекрасен шаран. Не е трудно. Люспите сме ги отстранили, защото има традиция, че си сложиш в портфела люспа, ще имаш пари в изобилие. Точно така. Дай Боже да сме здрави, да работим, ще се справим. Всъщност в началото започваме, разбира се. Заповядай. Деси. Заповядай. Благодаря. Аз ще режа гъбите. Деси, ти шалота. Използваме шалот, защото е по-лек този лук и няма да е толкова силен. Кромит става, както по твоята рецепта, но ние решихме да е по-мек варианта. Само да попитам, тия малките ръкавици, Сашо ли ми ги избра? Не. Да? Може би са ни разменени, тъй като моите пък са огромни. Не, ние имаме универсален L, така че много ви моля. Сега, добре, да видя най-добрия готвач сред музикантите и най-добрия музикант сред готвачите. Който ще прави шаран по-дунавски. Шаран по-дунавски, да, стартираме с... Осоляваме, разбира се, тази прекрасна риба. И в коремчето... Слагаме го на 4. Слагаме го. Също така всички гемии, както се казва, спират днеска към уважение към свети Никола. Точно така. И днеска е средата на постите, на коледните пости. И се разрешава да се яде и да се консумира риба. Точно така. Разбира. Ние сме... Ето така, искам само камерата. Ето камерата, да всичко ще ви направим. Така да не съм с гръб. Ето. Почти. Имаме 10-15... 10 минутки. Максимум. 10. Максимум. Да, добре, преди това, чакаш. Благодаря ви за доверието. Преди това ще ви разкажа. Техния ни кулински шаран. Готови сме наистина. Ето, изпече се прекрасно. Коричката стана кафява. Блаженство. Прекрасно, прекрасно ухае. Чудесно от куркумата, от чесъна, от всичките подправки, които сме сложили. След това само магданоз. Шеф, Ники, твой ден е днеска. Сервирай. Само искам да кажа, без нея ние нямаше да се справим. Да, ние, както ви казах, украсяхме ръката онзи ден. Нашият син взе първата играчка, която той сложи. Беше едно кристално сърце. Искаме да ви благодарим за това, че бяхме ваши гости. И
пак да ни поканите. О, ще ви поканим. Ето го нашия чарам. Плънката, я да видим как ни е станала. Това е от... Зашиването. Да, прекрасно. Плънката изглежда много добре. Готова е. Сашо, ще има и за теб. Не, все пак. Ще бъде за Сашо. Вече не смея да кажа. Ще го сервираме винаги в първата порция за него. Така е нашата традиция. Не само на Николден. Нова година, Велик ден. Така е. Сашко е първ. Така, още веднъж прекрасен празник. Всички тази вечер си позволете риба, дали е сьомга, дали е пастърва, дали е шаран. Да почетем традицията. Честит празник на всички именици. Честит празник още веднъж, Ники. Благодаря. Приятен ден от нас. До скоро. Бъдете здрави. Бъдете здрави. Много хубаво май са ви станали нещата. Ще дойдем да проверим след малко. Айде. Аз направо дойда. Да, айде, няма какво повече да чакам. Да, Докъл, ай, ти ако искаш, ти също между другото, обичаш ли риба? Айде. Да. Деска, Ники, Веска. Знаеш къде ще приборите, моля. Благодаря ви. Док. Докато Сашо опитва един штрих от вашата история, който ми направи впечатление и за който не ни остана време да ни разкажете, е избора ви на място за меден месец. Да, моята мечта беше, която тя осъществи пък, да медения ни месец да се осъществи на Божи гроб. Аз държах, много исках да отида там, за което съм изключително благодарен, тъй като тази енергия, тази емоция, по друг начин определено щях да го почувствам, ако бях ерген. Вече наистина мога да кажа, че това беше и финалния штрих на старта на нашето семейство. Е, добре. И действителност на Божи гроб. Точно. Толкова ли е енергийно, мистично, както казват хора? Не може да сравни с нищо. Усещане, усещане е различно. С моята ръз, както виждаш, минаваш през една супер мъничък отвор и изведнъж се чувстваш не малък, а не знам как да го говоря. Да, прашинка. Прашинка, да. Много чувстваш се на мястото си. Много ви е вкусен шарана, да. Искам и вие да опитате това. Щом Саша го оцени, ти обаче извинявай, ти въобще тази твоята де си храниш ли я, защото за майка на момченце на година и 10 месеца, т.е. жена родила преди по-малко от 2 години, тя е изключително финна, крехка. Деси нейното цяло злоядство идва при мен. Аха. Докто ще повариш. Днес какво едеш, бе, Мила? С удоволствие. Всичко, което той не. Всичко, което той не. Да. Док ще ти.